Можем да започваме. Скъпи приятели, скъпи колеги, добре дошли тази вечер. Знаете памперсите, какво общото между памперсите и конгресите? Много е простичка тази прилика. Или гледаш трудностите, или така, визията за мероприятието. Когато детето е мъничко, казваш, това е малко дете, трябват му памперси, няма да мога да спя цяла нощ, струва пари, не мога да правя каквото си искам. Виждате го, всички тези неща ви се набиват на очи. И е също с конференциите. Те са скъпи, трябва да си напуснат дома, в днешно време не е така безопасно да се пътува, трябва да ходя на някъде си, да си приготвям презентация и какво ли не. Така че това е един от начините, по които да погледнеш на приликата между тези мероприятия и памперсите. Другото е, че децата се образоват и те ще бъдат жители на света, бъдещи президент, в днешно време не е добра дума, но бъдещ професор или психолог или каквото и да било. И на практика е така. Отиваш на някакъв конгрес и той така ти отваря нови перспективи, получаваш нова посока за живота си. Нямаш търпение да отидеш там, точно както малко дете. Когато е мъничко, нямаш търпение да порасне и да видиш какво ще стане от него, да си говори с него. Нали? Нещо много подобно е с конгресите. Така че добре дошли тази вечер и искаме в днешния ден да дадем нещо и за лявата и за дясната страна на мозъка. Аз съм по-скоро от десномозъчните и Кати останалите ще кажат нещо пък за тези, които са по-ляво, по-технически организираните. Знаете, че в нашата асоциация празнувахме преди 2 дни 30-та годишнина на организацията от 96-та и Арно също е тук днес. Мисля, че ние сме единствените от това време, ако не бъркам. Кога беше първият конгрес? 1 година по-късно. През 97-ма, просто 1 година след осъзнаването, вече правехме първия световен конгрес. Така че от самото начало тези мероприятия, конференциите и конгресите са част от нашото ДНК. Това е част от дейността ни. И вече имаме, мисля, 25 или 26 международни конференции, които сме провели, то големи, и планираме също така този голям световен конгрес тази година. Ако ме попитате с едно изречение за какво е този конгрес, каква е целта му, много неща мога да кажа. От една страна, приятели, имайте предвид ситуацията в световен мащаб. Бих казал, че този конгрес е като чисто политическа позиция. Нашата политическа позиция е, че ние изграждаме мостове между различните култури и страни. Че вярваме в добротата на хората. Вярваме, че професионалистите, учените, психотерапията могат да обединяват различни хора. Както знаете, ние очакваме хора от 25 различни страни да присъстват на този конгрес, между 300-400 души. И мисля, че световната ситуация в момента е така странна. Живеем в един много интересен епизод исторически. Или се прибирам вкъщи и казвам, света е ужасен, или правим нещо по темата. И ние всеки ден се борим да направим нещо. И мисля, че такива конференции, извън чисто научно-образователния аспект, наистина има и чисто политически такъв. Но от гледна точка на социално-политически аспект, това е нашата позиция. Ние не се отказваме, ще събираме хората заедно и ако президентите се бият, ние не се биеме ни с други. Ние по-скоро искаме да сме заедно, да споделяме разни неща, да прекараме време заедно и това показва също, че какви куражли сме ние, колко сме смели и не се знае в кой момент какво ще се наложи, но ние сме тук и правим нещо.
И има, както при всяко нещо, и добра и лоша новина. Някои хора обичат конференциите. Аз, например, обожавам конференциите, отивам, просто въздуха на конференцията, като ми замирише и съм в рая. Докато има хора, които не обичат такива мероприятия. С един казват, ами там никой не познавам, и не съм си в собствения креват, имам нужда от друга възглавница и така нататък, друг език. Предпочитам да си седя с пациентите, но пък за други това е наистина пиковия момент в годината. Отиваш там, виждаш се с колеги и да, може би ние сме от една от малкото наистина специални професии, където има такива събития. И не са само IT-тата, които седят на компютъра или правят някакви приложения, или с тези конференции за игрите, където ходят и играят геймерите. Ние отиваме да се видим с хората на научно ниво, на психично ниво, на емоционално ниво и дори на духовно. Така че това е една много добра точка, защото се разрастваме. Преди 30 години бяхме 7 човека, които основахме тази асоциация, а днес сме 3200. Това е една малка разлика и трябва да стане малко по-професионални в това, което правим. Не просто да се съберем и да пием по едно кафе, а е доста по-професионално. Ето защо този път конференцията е организирана от професионални организатори на подобни мероприятия, фирма Артем от Солун, от Ефес и една от най-големите представители днес тук, госпожа Зоя, ако може да сигнализирате, че я виждате. Това е Зой. И тя ще бъде... Тя тук ще ви отговори на част от въпросите ви. Основната част от организацията пояха те. И това ще направи нещата по-лесни за нас. За вас пък ще бъдат много по-професионално като организация. Ще имате възможност да получите отговор, помощ на всичко, което ви интересува. И преди да влезем в това, в подробностите, скъпи приятели, нека само да ви споделя, че вече имаме много колеги, които са извън ППТ, извън нашия метод, които вече се регистрираха и ще присъстват. Отвътре сме малко по-бавни. Добре, има време, но външните желащи са по-добре организирани, така че в момента имаме най-голямата делегация от колеги от щатите, които ще присъстват. И също така ще го видите и професор Джести, който е основателя на позитивната психиатрия. Това не е един от най-младите хора на света да дойдеш от Калифорния в Черна гора, това си е път. И той е бъдещият председател на Световната федерация по психотерапия, професор Алфонсо от Нью-Йорк, който в момента е председател на Световната федерация, и други колеги, които също ще присъстват. Но защо ще дойдат те? Не защото им е скучно и нямат какво друго да правят. Някои от тях бяха и на конференцията ни в Истанбул преди 2 години и казаха, че това е било такава атмосфера сме създали. Никога не сме се чувствали по този начин на друга конференция. И това не е само от учтивост. Хора като професор Джести присъстват на стотици конференции, мероприятия и от години наред, но атмосферата, която създадахме, беше нещо много специално. Така че те ще дойдат отново и днес, след 30 години работа, вече имаме наистина една международна репутация, която е отлична. Хората се интересуват да присъстват и да не само това, което дискутираме, чисто научно да се видят с нас, да не усетят какво се случва, защото много често на конференция човек се чувства самотен. Отиваш някъде, един от много хора си, отиваш в някакви workshop и след това се прибираш в хотела и с това приключва. Ето защо една от аспектите на всичките ни конференции, включително и на тази, е да имаме конференция в хотела, на едно също място, където се прави мероприятието, което много облегчава нещата. Отиваш там, всички сме на едно място, отседнали, можеш да си пребереш стаята, разбира се,
не е нужно да ходиш да хващаш някакъв автобус, за да се предвижваш и така нататък. И това е нещо, което много конференции съм посещавала и аз, или ако отидеш в Ню Йорк, хващаш такси или автобус, 45 минути се возиш от хотела до конференцията, докато тук всичко е на едно място и това е, наистина е all inclusive и е много специално като преживяване. Преди да ви покажем няколко прекрасни снимки, отне ни мисля, че 8 месеца да намерим това място, скъпи приятели. И не е като да сме търсили малко. 4-5 човека плюс фирмата Артем. Всички заедно търсехме. Имахме толкова много опции. Опитахме в тази държава. Мисля, че 5-6 държави опитахме. И това беше наистина най-добрата опция, която излезе като възможност. Според мен лично тези конференции са наистина пиковия момент в професионалния ми живот. Когато така се върна назад във времето, нали, разбира се, ние всеки ден се виждаме с пациенти, правим семинари и това е супер, но тези конференции, мероприятия, това са професионалните пикове. Отиваш там като голяма професионално семейство, което се събира. И мисля, че това е нещо много специално като преживяване и както дискутирахме и тази сутрин, малко е като едно екзотично събитие. Защо? Защото се виждаш с хора от 25 различни култури. Те всички работят с един и същи метод, но са в различни обстоятелства. Виждате колегите от Китай, които работят примерно в китайските затвори с балансовия модел. Или пък украински колеги, които са още във война и там има травматерапия. Колеги от Етиопия, как работят те? Или без значение откъде. Така че това е интересното. И също така този път имаме цяла група преводачи, които не са само онлайн, а ще бъдат с нас и на живо. Мисля, че 4 или 5 езика ще има плътно, така че имате и преводачите. И, нали, Бог да ги благослови всичките, през цялото време ще говорят и ще търчат напред-назад и ще превеждат. Никога не съм бил на конференция, където се организира такъв превод. Просто няма. Или говориш английски, или умираш там. Докато тук имате преводачи и това е наистина важно, особено това, че те са и добри като професионалисти. Така че не забравяйте да се възползвате. И според мен страхотно е, че тази вечер искахме да споделим с вас някои неща. Катя е подготвила една прекрасна презентация. Ако искаш да започнеш, аз ще добавя нещо после. Или може би да започнем с фирма Артем, 2-3 слайда от вас. Може би първо да покажем слайдовете и видеото и след това ще преминем вече към нашите материали. Добре, нека да го споделя. И също след това ще отговорим на всичките ви въпроси, скъпи приятели. Отново да споделя цял екран. В Zoom всъщност 2 пъти трябва да се направи, защото не се показва веднага. Сега вече виждате целият слайд, нали? Да, точно така. Това е хубавия хотел. Да, и на фона при мен и тук снимката, където ще бъде конференцията. Като домакини сме Световната асоциация по ППТ и професионални организатори Артем. И конгресът, искам да ви припомня, от 11 до 16 октомври 2026 и това е един 5-звезден курорт на Адриатическия бряг. Много красиво място. Ще видите още снимки след малко. И нека да започнем с нещо, което така окуражаващо. Решихме да ви припомним как бяха събитията през 2019, защото предишният ни конгрес беше преди 7 години. Вече почти 7 години минаха от последния ни конгрес, което е доста дълъг период. И много от колегите, нали, тогава мисля, че имаше
1200 или 1500 члена, а днес сме с 3200 в асоциацията, така че повечето от нашите членове никога не са се виждали в този контекст и в такъв формат, така че това е много вълнуващо. И нека да ви напомним, да ви припомним как беше през 2019 и използвайте въображението си, за да си представите как ще бъде тази година в Черна гора. Ако няма звук, моля, кажете ми. Показахме ви не официалното видео, не сериозното, а забавното, защото конференциите винаги имат две части. Едната е чисто научната страна и новите неща, които научаваш от този процес, но също и това, че се виждаш с хората, с колегите, правиш връзка с тях, така че така бяха нещата през 2019. През 2019 и както Хамид спомена, първия конгрес беше преди близо 30 години, 29 години и последният беше и предишните бяха също в Кемир. Две стратегически срещи в Турция. Ето защо мислихме и решихме този път да сменим локацията, да не е отново Турция и също да има нещо ново, хората да видят и нова локация, нова страна, ново преживяване и това е наистина много красиво място, много хубава страна с прекрасен климат и през октомври също ще бъде още доста топло, така че може да го комбинирате и с почивката си, ако желаете. Някои базови неща, защо Черна гора? Защото е сравнително лесен като достъп от гледна точка на визи, защото знаете, че за много страни напоследък има някои ограничения, но е по-лесно от доста други европейски страни. Така че като дестинация е по-ефтина от други в южна част на Европа. И както споменах,
топло и удобно като климат, дори в средата на октомври, така че може да го комбинирате с почивка. И какво мога да ви кажа за... Аз не продължа или може би Зоя? Може би нека фирма Артем да спомене, и защото тя трябва по-рано да се изключи, ако нямаш нищо против. Само да преключа с този слайд, с хотела, който споменах, където ще се проведе конгрес и цялата програма, и предложихме на участниците също да си направят резервация. Това е Splendid Conference и Spa Resort. Много известни хора са отседнали там, много важни събития. Също са се провеждали срещи на НАТО, на Обединените нации, конференции и други мероприятия. И също така изглежда отлично, има безупречно обслужване и от гледна точка на конгрес много добро оборудване и стаи, така че може да се организира много добре мероприятието. Това вече споменах. И нещо, за което и Хамид говори, че през 70-те, 80-те тази ривиера, където е хотела, е била наречена една от най-красивите дестинации на планетата. Така че това е едно наистина прекрасно място с планини от двете страни, на които може да се насладите. Ето и снимки от хотела. Но да, млъквам. Да. Катя не ви каза, но всичките големи, като Брат Пит, Анджелина са били там и много други звезди, така че щом те са били там, значи това също е една добра причина да отидем и ние. И бях там през декември, когато преглеждахме условията в хотела, така че това е наистина разкошно място. Да, Катя. И последно някои снимки от стаите, от хотела, от плажа, и също така има много хубава област за децата, така че ако доведете и децата си, те ще има къде да си играят. Има буквално малък детски град, в който да си играят, така че давам в момента думата на Зоя. И, скъпи приятели, нашия скъпата приятелка Зоя от Артем също ще кажа няколко думи, но те отговарят основно за организацията, защото има много въпроси. Как да се резервира хотела, как да се направи едно или друго, искам да си доведа мъжа, децата, или два съпруга без съпруг, с куче, без куче, с деца, без деца. Така че доста въпроси има и за централния офис ще е сложно да обслужва всичко, а това са професионални организатори и винаги е добре да се работи с професионалисти, така че нещо съвсем накратко, само преди да дам думата. Приятели, ще покажа след Зои и след въпросите към нея ще ви покажа уебсайта и портала, където може да се качат и регистрациите и абстрактите. Така че ще ви покажа стъпка по стъпка как да се регистрирате и да подадете абстрактите. Така че ако за това ви е въпроса, ще ви го покажем по-късно. Всякакви други въпроси, моля, не се притеснявайте да попитате в момента и нас, и Зои. Да. Здравейте, аз съм Зои. Много съм щастлива, че съм тук с вас. Страхотно е, че сте се събрахте, за да споделям информация за мероприятието, което съм сигурна, че ще бъде удивително. Локацията е страхотна. Хотелът също, както Катя вече показа, наистина едно много добро място. Страхотен хотел за почивка, но успоредно с това и с отлични условия за провеждане на конференции. И ние сме тук и ще бъдем с вас през целия период, преди и по време на конгреса, след него също, за да ви подкрепим с регистрацията, плащания, резервацията на хотела, всякакви въпроси, които имате по отношение на фактури, как да се направи резервация, каква стая ви е най-удобна и така нататък, с семейството си ли ще дойдете или с колеги, защото може да пътувате и с колеги или искате да споделите стая с тях. Така че всички тези въпроси
ние ще отговаряме на тях. Ако имате нужда от каквато и да била помощ по отношение за визите, също така имаме локални партньори, които знаят какво точно трябва да се направи, какви стъпки трябва да се предприемат за всяка отделна страна и ще ви свържа с тях и те ще ви помогнат в тази част конкретно. Информацията ни за контакт има един имейл адрес за всякакви въпроси, които може да имате. Ще го намерите на уебсайта в страницата за контакти. Всички данни по отношение на регистрация, такси, какво се включва в тях. Трябва да кажа тук, че имаме много добра цена за хотела. Това е хотел от 5 звезди и на практика храната е включена на пълен, нали, закуска, обяд и вечеря. Всички разходи са покрити, така че да, данните за контакт са на уебсайта и също така всички останали данни по отношение на регистрацията и също така за тези абстракти, които ще подават, ако имате някакви въпроси от типа на добре ли се, получили се всички ли полета съм попълнил, има ли още нещо, което трябва да свърша, дали съм получил потвърждение, отново може да ни пишете и като професионални и секретариат и организатори ние подкрепяме и организацията като регистрация и също научната част на програмата по отношение на подаването на абстрактите. Ако имате някакви въпроси, спокойно може да ни ги зададете. Ако мога да кажа само още нещо, защото споменахте, че цената, разбира се, също е въпрос, който се задава. Да, и това е важно да се спомене, защото е луксозен обект и имаме страхотна цена. Много е важно това, което каза. Висока ли е цената? Да. 1300 за един човек, което е много пари. Но по-скъпо ли е от другите конгреси? Не. Така че мисля, че това е нещо, което е важно да се каже, защото това е хотел. Успоредно с това е като ваканция в хотел с храна и с всичко. Плюс конгрес с преводачи и така нататък, научна дейност се върши. Така че когато се събере всичко в едно, е нормално да се получат такива ценови равнища. Малко по-скъпо е, отколкото преди 7 години, но за съжаление всички знаете, че през последните 7 години цените наистина много скочиха и това беше нещо, което отдавна се дискутираше и много хотели разгледахме, може би поне 20-30 хотела, мисля, че разгледахме. Да, и когато започнахме да сравняваме, примерно на Емирати, изобщо на половина цената, което на повечето аналогични обекти предлагат. И ако, може би в момента, е добър да ти зададат някакви въпроси, ако някой има въпрос. Така че, приятели, ако имате някакъв въпрос, сега е момента, в който може да вдигнете ръка и ако имате някакъв въпрос, да попитате. И Катя ще помогне по-късно с това как да използвате уебсайта на Конгреса. Може би също така да споделя с колегите и приятелите, че много от нас живеят в култури, където решаваш нещата така по-късно. И Зоя се пак живее в Гърция, знае как е. И имаме западни култури, които вече са си изпратили абстракти и билети и хотел и всичко, но трябва да намерим някакъв баланс между Запада и Изтока. Проблемът е, че когато се регистрираме прекалено късно, скъпи приятели, хотелът ще даде стаите, които са свободни, ще ги отвори за други гости също така. В момента можем да имаме целият хотел за нас, което също е много хубаво. Ако не, пак може да се регистрирате по-късно, но тогава ще трябва да си търсите друг хотел и да пътувате напред-назад, което не е невъзможно, но тук имаме пакетна цена и затова мисля, че това е важно да се направи и затова е важно скоро да се регистрираме. Не казвам утре сутринта, но нещо подобно. Имайте предвид, че хотелът резервира стаите за нас само, мисля, че не ни остава още много време, така че това трябва да го имаме предвид. И също така имахме
екскурзии, предложения за екскурзии за участие в конгреси, за придружителите. Важно е, когато човек пътува за конференция, да може поне нещо малко от тази дестинация да види. Така че там има много пълна научна програма, която е супер и ще е добре, ако може да се организира и някаква екскурзия в района. Аз ще бъда в срещата и се извинявам, че трябва да тръгна по-рано, но в следващите 30 минути ще бъда тук. Ако искате да започнете нещо с формулярите, да мога да остана така да помогна, ако има някакви въпроси или някакво изяснение. Може би Зоя, някои хора вече питаха как да стигнат до там. Мисля, че има 2-3 различни летища. Как се стига до там? Точно така. Не би трябвало да е проблем да се стигне. И също така го направихме в район, където някои от вас биха могли да пътуват и с автобус или с кола от Косово със сигурно, но българите също най-вероятно и някои други държави. Мисля, че румънците също планират да дойдат с автобус, така че нали, има такъв вариант. Да видим Ирина Юнец. Имаш въпрос, дигнала си ръка. Здравейте на всички. Благодаря ви за тази възможност. Исках нещо да изясня. Мога ли да дойда с малко куче до 7 кг? Да е мултипуле. Възможно ли е? Зой, какво е положението с кучетата в хотела? Това е въпрос, който трябва да проверя с хотела и мисля, че е където се допускат кучета, но бих искала само да го потвърдя. Нека да ти пиша по-късно имейла на Ирина, за да можеш да се свършиш с нея директно. Да, чудесно. Благодаря. И още един въпрос към Хамид този път. Хамид, мога ли да дойда на конгреса с кучето също? Защото не мога да го оставям вътре в стаята. Или е забранено вече в конгресната част? Това е въпрос пак за мен, защото е същия хотел. Така че това е причината, която искам да проверя. Понякога ги пускат в стаите, но не в конферентните стаи. Така че това е нещо, което исках да потвърдя. Ирина, ако кучета никой не ухапе и не лае през цялото време. Не, нищо подобно, но просто не мога да го става само. Но нека Зои да го уточни с хотела и тогава ще те информираме. Отлично. Бърз въпрос. В кое летище е най-лесно, за да се стигне до там? Има ли трансфери от летището към хотела или с таксита, с автобус? Каква е ситуацията? Това е слайда с летищата, но и те ще помогнат с трансферите. Да, има трансфер. Може да се регистрира, при регистрацията да се маркира, че е нужен трансфер преди плащането и може да изберете дали искате от летището от Подгорица, Дубровник или от Тивац. Така че от тези 3 летища можете да си резервирате трансфер по време на регистрацията при попълването на формуляра. Ако мога само да кажа нещо, Риша, тези, които идват от Германия, защото го организирахме днес, в събота на 10 октомври има директен полет всъщност. Не е всеки ден, но в съботите го има. От Франкфурт до Тиват. Директен полет с Луфтханза. Така че това е нещо, на един ден по-рано се пристига, което също е добре. Ако стигнеш до Тивац, това е най-близкото. Ако не, Подгорица, ако не, винаги може да се попита Зоя и другите колеги. Защото 6-7 човека има екип с Зои, така че всеки си има отдел, за който отговаря, могат да ми съдействат за тези неща. Още нещо, което дискутирахме за кучета и така нататък, но другото е конференцията, но другото е възможността
също да направите презентация и това е нещо хубаво. Тези от вас, които са участвали в конференции, знаят, за някои други може да е много вълнуващо за първи път да направите презентация пред останалите хора от други страни, но това е много важно преживяване, много учите от такива неща и също не е много сложно. Трябва да помислите за една интересна тема. Катя може също да ви да обясни за подаването на абстрактите. Може да имате 15 минути, 30 минути или 90 минути, така че какво може да направите там и нещо, което може би било интересно да споделите с останалите колеги. Така че помислете и за това. Ако е възможно до края на март, което не е, нали, не остава много време, само 28 дни преди крайния срок и 2 седмици след това, вече ще получите потвърждение дали абстрактът е приет или не за програмата, така че ще имате достатъчно време да се регистрирате и на уебсайта ще ви покажа малко по-късно как се прави. Има един много полезен темплейт, който може да използвате. Просто го сваляте на компютъра, попълвате информацията и след това се връщате към портала за регистрация и го подавате като документ. Така че много лесно може да се свърши, всичко описано там подробно. Кое къде да се напише, къде да ви е името, къде да е, нали, заглавието и така нататък ще ви покажа. И имаше един въпрос за цената. Да, мога да споделя това нещо. Всичко, което ви казваме е посочено в страницата на мероприятието, така че да погледнете. Това са цените, които са валидни до 30 април. Пардон. Това е ранната регистрация, която е 675. Ако искате споделена стая, да сте с някой двойна или тройна, тогава цената за 5 вечери е 625. Така че общо дали таксата за регистрацията, all inclusive, преводи и така нататък с пълен храноден и спане 1300 евро на човек в споделена стая за тези 5 вечери. За този период от 11 до 16. Така че планът е, разбира се, може да заповядате по-рано, но на 11 ще има вече вечер за добре дошли и 4 дни, които е конгреса с научната програма и вечерни мероприятия. На 15 октомври ще имаме нещо като гала вечер, празнуване и на 16 вече ще може или дали да се напусте хотел и да летите, или да ви даде за екскурзия, или за почивка, или да полежите на плажа и да починете, така че това е по ваш избор, но тази цена 1300 е за периода от 11 октомври до 16. И какво включва? Какво покрива тази регистрация? Всички лекции, материалите в програмата, организационната част, почивките, преводи, важните речи, поканените гости, абсолютно всичко, което може да си представите по отношение на самия конгрес. Да, можем да споделим презентацията с вас. Нека първо да ви споделим записа на тази среща и на всички езици ще я има, на които имаме превод, така че ще бъде в YouTube канала и в описанието, частта за описанието, ще добавим линк към презентацията, за да може да я прегледате и да видите всичката информация, която е в нея. Може би също, скъпи приятели, както споменах, тези от вас, които са били на конгресите, знаят, но за тези, на които им е първи път, обикновено те са чисто научни събития. Но ние се опитваме, нали, все пак да сме в балансовия модел, да има и за тялото, и за съзнанието, за емоцията, и за духа, и за душата, така че наистина всичко покриваме
разбира се, това е място, където да се разпуснеш и бих казал, ако отидете, там също може да бъде и чисто годишната ви почивка, така че не трябва лятото да харчите много пари, защото това също е скъпо. Това е място, където има възможност да почине тялото, има басейн и така нататък и плаж. Разбира се, със съзнанието, това са презентациите и не само дълги лекции, които са скучни, но има и много работилници, къси презентации, смесица с преводачите, така че това е нещо, което е много хубаво и никой не се уморява. През вечерите обикновено така са по-свободни от към мероприятия, така че вечерно време можете да си поговорите с хората, да се опознаете, ще се видите с много хора и също така е едно наистина чудесно място, където да се разпусне човек и да почине. За мен може би няма да бъде ваканция, но в някои отношения определено може да бъде и някои хора дори си водят и семействата. Така че за семейство трябва да се види във връзка с каква е връзката вътре, но това е добра възможност и за почивка с семейството. Имаме въпроси за СПД точките и исках да спомена, че ще има, мисля, че 30 кредита, защото не знаем, докато не го получим финалните версии, но ще има точки от ЛАБ и също така СПД точки от медицинската камара в Хесен, Германия. Така че и по двата начина ще има акредитация. И също така ще има хора с ключови лекции, хора, които са много известни в областта на психичното здраве, психиатрията и психотерапията. Може би вече ги познавате от обявленията ни, други колеги също извън ППТ са много заинтересувани от мероприятието, ще водят интересни лекции. Също така има и един въпрос по отношение на темите от Джанет. Когато отидете на уебсайта, ще ви покажа къде може да намерите списъка с тематичните области и съответно може да се вдъхновите оттам, ако обмисляте да подадете абстракт, така че ще ви покажа къде може да го намерите и да проверите кое е добре за вас. Валерия, полетите не са включени в тази цена. Тази цена включва самия конгрес и настаняването и храната, но не е разхода за пътуване или автобуси или там гориво, без значение, зависи как ще пътувате. Знам, че фирмата ти организира много конференции по целия свят. Колко години правите годишно, горе-долу? Някъде около 15-20. И сме фирма, която също празнува 30-та годишна на миналата година. Така че организираме мероприятия в целия свят. Например, следващия конгрес през април ще бъде в Куритиба, Бразилия. След това се връщаме обратно в Атина в Гърция, след това в Черна гора, в Полша. Така че много пътуваме по целия свят. Пътуваме и имаме опит с всякакви култури, всички конферентни култури в различните страни и знаем какво е нужно, с какво да се погрижим навсякъде, за какво да внимаваме и как да посъветваме делегатите, така че да имат най-добро изживяване. Значи, отличен хотел, над повече от 5 звезди няма как. Организаторите на конференцията са много опитни и са там на място. Това, което са ни нужни, са участниците и разбира се за научната програма ние ще отговаряме сами. Така че ако направите ни добри презентации, лоша новина е, че има само 100 места. 100 места като позиции за презентациите, което също ограничава, така че хубаво да помислите, може би може да направите някаква презентация заедно с друг колега, това също е добра идея, не се притеснявайте от такива колаборации, ако ви се притеснявате, почнете с нещо по-малко, 15 моменти понякога е по-трудно да се говори по-късно, отколкото по-дълго, така че мисля, че това е добра възможност също. Енвер?
Да, добър вечер на всички. Исках да повдигна един въпрос по отношение на цените. Не лично от мое име, но от гледна точка на студентите ми. Знаете, че в Косово те са много близо до Черна гора по принцип. И колегите разбраха за Монтенегро, за Черна гора и биха искали да присъстват, както в миналото обикновено 10-15 от учениците, които обучаваме, присъстваха на конференциите, но този път са малко изненадани от тези две различни цени. Едната, която е с тази, която е за настаняването, нали, там не има проблем, не се оплакват, но оплакването е по отношение на другата част за регистрациите, таксите за регистрация за мероприятието, което ме беше така изненадващо, защо са толкова високи, защото някои от обучаващите се, които са в ППТ, също са и в други методи, например в телесна психотерапия, и тази година, през септември, също има Европейски конгрес по телесна психотерапия в Ирландия и те, това, което представиха, някои от тях дадаха вече презентациите си, но 11 от тях вече платиха регистрациите си за този конгрес в Ирландия, който е 280 евро. Ранната цена. Така че, ако сравняваме с това в ППТ, задават въпроса защо не се споменава примерно категория за обучаващи се за конгреса. Или в някои конгреси също има разделение по отношение на участници от така по-бедни страни или от източна Европа, да речем. Има някакво разделение по отношение на стандарта и аз казах, че нямам информация по тази тема, но на трети вече ще имам някаква обратна връзка, защото има среща и ще повдигна темата за дискусия. Знам, че не е възможно да се промени нищо в момента, но това е настояща ситуация. Как бих могъл да ги мотивирам учещите се в метода от Косово да участват в нашия конгрес? Много ти благодаря, Енвер. Ако ти искаш да кажеш нещо или да започна аз? Защо няма намаления на цените ли? Или за цените изобщо, което прецениш? Или да започна аз и ти можеш да довършиш? Ами, цената, която за членове и нечленове е много разумна. Разбирам защо нали, се повдига темата за такса за учащи, но това е свързано най-вече с организационните разходи на Конгреса. Енвер, много е важно това, защото идеята, че ние се опитваме да правим всичко в един и същи хотел, това го прави малко по-сложно. Обикновено, когато отидеш на конференция, и аз посещавам много конференции, плащаш такса за регистрация и с това се преключва. Останалото си го организираш сам. Ако искаш в палатка спи или в колата си, или в апартамент си наеми и така нататък, нали, решаваш си сам проблема, също и храната е допълнителен разход. Така че тук е пълен пакет. Така че разделихме я цената на две, но на практика тя се препокрива. Както, нали, примерно, имаш пакетна цена и тя покрива всичко, защото имаш конференция по време на конференцията, има превод, има и други разходи. Сложно е като организация. Разбирам разликата в цените, но в сравнение с останалите мероприятия, но на всичките, на които бях лично аз тази година, платих много повече пари и даже чаша вода не ми дадаха. На световния
конгрес по психиатрия, 700 евро беше и даже не дадаха по една бутилка минерална вода. Така че нещото по отношение на учащите, помислихме го, но понеже вече свалихме достатъчно цените, няма просто пространство къде да се пипа, да се сваля надолу. Повечето членове са от страни, в които е по-нисък дохода, така че това вече е отчетено в намаляването на цената. Също така, чисто психологично, ако направиш категориите, ще изглежда по-добре, защото всеки иска, нали, да има някаква полза. Но тук вече излязахме с максимално урязан вариант на цените и мисля, че, нали, за някои хора няма да бъде възможно, за други ще бъде да дойдат. Така че просто хората трябва да преценят, но както казахме, това е и вакансия, плюс конференция и целият пакет, който е свързан с това, което обикновено не се организира така в повечето места. И както казах, 8 месеца ни отне да разглеждаме различни обекти и това беше нещо, което е най-добро като вариант. Трябва да видите какви бяха другите цени. Така че, да, както казах, не всеки ще може да посети мероприятието, затова е за 300, не за 3000 члена, но може би някои колеги ще могат да дойдат или някои колеги други да им помогнат финансово. Да. Семра? Не знам, нищо нямам какво да кажа, защото аз го повдигнах този въпрос от името на студентите, но ако се сравни и наистина, ако погледнеш на страницата, от една страна има регистрационна такса и от другата е такса за настаняването. И хората, когато погледнат просто там, където е регистрационната такса, това ги обърква. И им изглежда много, много скъпо. Ако може да сложите пакетната цена, тогава според мен ще бъде една идея малко по-приемливо и хората ще го гледат като цяло, защото ще видят, че цените са такива и ще го отчитат, че заради хотела, не заради конгреса. А така излиза, че всъщност конгреса е по-скъп от настаняването. И доколкото аз знам, това е първият път, в който ние имаме в конгреса такава регистрационна такса. До сега никога не е било толкова висока в миналото. Абсолютно съм съгласен с теб, защото тези две такси бяха направени заради технически причини. За мен също е по-необъркващо, по-ясно кое е една цената, но за съжаление това е положението. Семра? Микрофона? Чува ли се? Милена, ще може ли да ми преведеш? Да, няма проблем. Здравейте! Бих искала да изясня нещо много важно за нас, тъй като, както каза и Хамид, не всички говорим английски. И за нас е много трудно да присъствам във всяка зала или поне там, където има преводи. Сега ще вземем подкрепа от една професионална фирма, но това значи ли, че във всяка зала, където има воркшоп, презентации и всичко друго, ще има преводи от преводачи, от професионални преводачи? Или ще е както в предишните конгреси, само на определени места ще се правят тези преводи? Благодаря, Милена, и благодаря на всички, които оказват помощ в организирането на тази конференция. Това е много добър въпрос. Разбира се, технически няма как да имаш в 100 стаи преводачи. Но това, което ще се случи, е, че сутрините ще има пленарна сесия, в която всички са заедно и това е нещо много специфично в начина, по който го правим, защото хората ги събираме сутринта всички, така че там ще има превод за всички нас. Когато вече се мине в паралелните workshopи, тогава ще има превод само в някои стаи и това ще бъде обявено предварително, за да може да се избере къде да отидете или нещо подобно. Иначе ще ви трябва, не знам, може би 50 преводача, което... Но преводачите ще са там
с нас през цялото време. Сутрините в първите части, когато са пленарните сесии, са си с нас и също за следобедните пленарни сесии, също са преводачите там. По време на workshopите и работилниците ще има само в няколко стаи, в които ще могат да присъстват, така че трябва да изберете или просто го хващате преводачи и го водите във вашата стая. Ще видим как ще се получи. Но ти, Семра, имаш ти си с няколко езика, така че можеш да избереш от няколко преводача, така че ти имаш повече опции от останалите. Може да кажем кои преводачи участваме? Китайски, български, руски, украински и други, зависимост от турски, може би също зависи от бройката на регистрираните участници. Ако са 30 или повече, също ще има и преводачи от турски. Но за 10-15 човека просто няма да е възможно, чисто технически, за съжаление. Ако говорите някакъв език, съберете си 30 човека от държавата, получавате преводач. Зои, нещо друго, което, понеже трябва да тръгваш, нещо още, кое искаш да споделиш? Да, и съжалявам за това. Не, исках да кажа отново, че ние сме на ваше разположение на електронния адрес, който Кати ще сподели с вас. Каквито и въпроси да имате за вашите регистрации, за организацията на пътуването или подаването на абстрактите, моля, свържете се с нас. Благодаря, Зои. И надявам се да се видя с всички вас в Черна гора. Благодарим ти, Зоя. И Катя, мисля, че моментът е добър също, защото хората искат да видят тази регистрация в уебсайта. Може би тук може да вземеш думата и да споделиш чисто технически как да се случат нещата. И така, нека много бързо да мина през уебсайта. Просто ще ви покажа как изглежда и къде може да намерите най-важната информация за вас. И така, както вече видяхте, входа, това не е сайта на WAP, не е официалния wap.org. Това е специален уебсайт, който е само за конгреса в Черна гора. И там вече е wap2026.org. Така че, когато го отворите, ще видите много информация. Може да разгледате абсолютно всички табове, за да научите повече за програмата и за всичко останало. Това, върху което бих искала да ви обърна внимание малко по-подробно, това е първо, тук където пише submissions, това е подаването в отговор на въпрос на Жанет. Първо са тематичните секции, които ви показват списъка. Една секунда, че се зарежда, малко бавничко, така че ето списък с потенциални области, не точни теми, но области, в които бихте могли да допренесете със своята презентация или workshop. И това е просто като ориентир темите, по-широките теми, тематични области, които да помислите и да ви вдъхновят за нещо по-специфично, което да подадете. И тази информация, тази тематична секция ще ви е полезна, когато подадете абстрактите си, защото ще трябва да посочите и сесията, тематичната секция, в която ще искате да се представите. Така че първо влезте тук, прегледайте тази секция, изберете си това, което искате, например, детска, юношеска ППТ или лечение на травми, копирате го и когато подавате абстракта, може да го поставите. Това ви е за вдъхновение. И втория подтап, това е инструкциите за подаването. И може да намерите полезна информация за това как да подадете абстракта, каква информация ни е нужно от вас. И нещо, което е много важно, ето тук, само секунда, тук в самото дъно на страницата има пример за абстракт. Когато кликнете тук, върху този бутон, може да си свалите един темплейт за абстракта. Може да го отворя сега, за да видите как изглежда. Така че сваляте си го този документ на компютъра и
Вижте примера как е направен този абстракт. И може да поставите заглавието, информация за вас самите и също така самия абстракт, ключови неща, които са важни в вашата презентация, но научната литература, това са примери. И разбира се, може да го запазите на компютъра си. Когато влезете на портала, ще ви покажа къде може да качите този документ с вашия абстракт. Ако мога само за секунда да кажа нещо преди Ефрем, ако сте свикнали с писането на абстракти, първо човек казва, оле, мале, тук трябва цяла страница да напиша, но всъщност е наистина късичко, половин страница, и ако напишете един добър, интересен абстракт, повече хора ще дойдат на вашата лекция. Така че ще има, нали, това е факт от живота, че ще има конкуренция, защото ще има паралелно няколко стаи, така че ако направите един хубав абстракт, повече хора ще ви посетят. Ако е нещо скучно, само приятелите ви ще дойдат. Така че мисля, че трябва малко да помислите, да се дарите малко време, може би един час, както каза Катя, минете през примера, той ще ви вдъхнови, ще бъде добре, ако е нещо чисто от вашата култура. И това ще бъде много интересно как вие прилагате ППТ в вашата култура. Или има ли някакви специфики? И като минете през списъка и напишете абстракта, наистина няма да ви отнеме много време, но помислете, колкото по-хубав е, толкова повече хора ще посетят презентацията ви. Африм? Малко да се върне една крачка назад на практични неща, които са важни. Има голяма бройка ученици, които биха искали да участват в това голямо мероприятие. И тяхната перспектива по отношение на разходите я чухме. Възможно ли студентите и някои други хора, които чиято така финансово състояние не позволява да участват или да останат в хотела, да имат регистрацията и след това да си резервират нещо по-ефтино, примерно апартамент или нещо друго, защото има доста възможности за това да се отседне и извън хотела. Примерно да споделят апартамент и да се регистрират директно за конгреса и да участват, но просто да не са, да нямат ангажимент към хотела, защото за тези, които са в началото на житейския си път и са с ограничени средства, това може би този подход би бил нещо, което да отвори вратата за по-голяма бройка хора, които да присъстват и да участват в конгреса. Аз не мисля, че има проблем с това, нали, Катя? Да, хотелът, разбира се, и организацията ще бъде добре, ако отседна там, но разбира се, ако някой каже, че искам, примерно, да си стоя вкъщи или, примерно, особено от Косово, имате и много приятели в Черна гора, може да оседнете някъде и да присъствате. Аз не мисля, че това е проблем. Възможно е. Това ще се приеме много добре, защото има и през октомври има ефтина акомодация, може да се намери нещо по-бюджетно, в което, примерно, 5-6 човека да споделят един апартамент и могат да се регистрират директно в портала на Конгреса, без да имат достъп до хотела. Да, ето защо регистрацията е разделена на тези две суми. Точно това е по чисто техническата причина. Както виждате, това е много практично като подход. Разликата между единичната и двойната стая е 45 евро. Пардон, 55 евро. Да, вероятно. Между единична и двойна е 55 евро разлика. Но разликата между двойна и тройна е 115. Така че е по-добре да си с една единична двойна вместо една тройна. Ще минем през портала и ще погледна. Можем да видим цените, защото просто не ги знам наизуст в момента, но след няколко минути можем да ги погледнем.
Просто е нелогично как са го направили, ако си в тройна, ако е така, да, но нека първо да погледнем, защото наистина не помня точно как беше. Да, благодаря ти, Ефрим. И така, нека да се върна към подаването на абстрактите. Тук сме така, че мога да ви покажа как се подава, защото крайният срок много наближи. И ето, за да се подаде абстракт, влизаме тук, в този таб и кликваме в дъното на страницата на Подай, бутона Подай абстракт. И тук вече, нека да махна моите данни. Сега трябва да си създадете профил, ако нямате вече. Аз нямам, така че ще кликна тук, ще си създам нов профил и нека да не използвам официалния, защото го използвах за друго нещо. Извинявайте, ще отнеме малко време, но просто минавам през всички стъпки, наблюдавайте какво правя. Ще трябва да мина през всичко да го набера. И въвеждаме имейл адреса си, нали така? Да, и също така и парола. За тестови причини ще направя просто една регистрация. Така че ето парола и имейл адрес и парола, създай нов профил и готово. Добре дошли в портала за презентации. Така че тук вече мога да си попълня информацията за контакт, да се върна няколко стъпки назад и също така да си подам абстракта. Трябва да си създам контакт, защото съм тук за първи път, така че трябва да си въведа данните. Ето аз съм Катерина. Вкарвам си информацията за контакт. Ще се опитам максимално бързо да я въведа сега, за да не ви губя време. Само веднъж се прави тази процедура и след това ще се запази и няма нужда пак да се връщате да го правите повторно. Страна, Украйна, така, Одеса и така нататък. Добре. Всички полета вече с червена звезда са задължителни, трябва да ги попълните и подаваме подай. Сега вече създадахме профила си и се появяват нови табове, както виждате. Мога да вляза в табулатора подаване на абстракт и да си подам абстракта. Така че тук трябва да въведа заглавието на това, което ще изнасям. Ще напиша нещо просто за тест и също вид на презентацията. Може да бъде презентация за 30 минути, за 15 минути или workshop. Да кажем, искам 15-минутна секция. Така че въвеждам тези неща, бутон продължи и избирам от темите, които вече видяхте от предишната страница, когато ви показах тематичните области. Има области, в които може да допринесете. Например, моята презентация ще бъде за обучение и супервизия по ППТ. Така че ще избера тази тематична секция и кликам върху бутон Продължи. Там вече добавям, ако е необходимо, някакви неща и мога също да добавя автор, ако имам още някой колега, който ще бъде с мен. Например, аз съм самичка, така че бутон Продължи. И тук вече мога да си кача темплейта, който ви показах. Вече съм го попълнила, имам всичката информация, която е необходима, файла е готов и съответно го качвам тук в това поле, бутон Продължи. Тук вече трябва да покажем
езика, на който ще водя презентацията. Например, аз ще водя на английски, ако вие пък няма да водите на английски, а например на украински, трябва да си изберете дали ще предоставите собствен ваш превод, например някой колега да ви помогне с превода на английски, или няма да се превеждате и искате лекцията ви да бъде на матерен език. Ако искате да има превод, консекутивен ваш, отбелязвате тук. А ако не искате, вече маркирате другото поленце, само на собствения си матерен език, нали, ще водя и няма да има превод. Така че може да си изберете от тук между тези опции. Ако изберете, нали, преводач и знаете кой ще превежда от ваше име, може да го посочите там или пък не. Така че от вас зависи. И да кажем, че ще водя на английски, променям го, няма да маркирам нищо, защото няма да имам превод. И тук ключовите думи от абстракта, примерно първа ключова дума, втора ключова дума. Това е пример, просто затова го попълвам така. Но вие, моля, го напишете какви са правилните ключови думи. Когато попълните всичко тук, кликаме върху продължи и това е. Тук може да проверите обобщението, да се върнете във всички полета, ако нещо има нужда от промяна, да го кликнете, ако всичко е наред вече, продължавате и подавате, или го запазвате като чернова и може малко по-късно да се върнете. Например, подали сте го днес, но не сте сигурни, че всичко е както трябва, връщате се утре, поправите на един преглед и тогава вече го подавате окончателно. Така че, ако всичко е наред и всичката информация сте проверили и е вярна, вече кликате върху последната кутийка, отбелязвате, слагате отметка, че сте съгласни с условията и съответно вече подавате на бутона подай. Няма да го направя сега, за да не объркам организаторите, но когато сте готови, кликате върху този бутон и сме готови. Отново повтарям, може да го запазите като чернова и да го подадете, когато сте готови. Но до края на март, моля ви. Което означава, че ако си седна на масата и погледна различните теми, тогава мога малко да си помисля и за това какво бих искала да говоря или да пиша и да го подготвя, и тогава ще отнема около 10 минути. Ако знаете езиците и всичките неща, нали, което е нужно, наистина много 2-3 минути ще ви отнеме. Не е нещо сложно, но внимавайте, разбира се. Така че отделете си ни 10 минути. Така че това беше по отношение на подаването на абстрактите. До края на март трябва да се подаде. Ще получите потвърждение не по-късно от 15 април, така че ще имате още 2 седмици, в които, ако не сте се регистрирали преди това, да си приключите регистрацията с цената, която е най-ниската. Така че нека да спра тук. Ако има някакви въпроси за абстрактите, защото по-късно ще мина към самата регистрация в мероприятието. Сега въпроси само за абстрактите. Добре, може и по-късно отново да се върнем към тази тема. В чата няма нищо, добре. И така че връщам се към уебсайта и регистрацията за конгреса. Трябва да вляза в таба регистрация, да кликна върху него и тук имаме различните цени. И те важат за периода, в който се регистрирате. Тук става въпрос само за ранната регистрация и разликата е дали сте член на ЛАП или не, или сте човек, който придружава, но ако на който и бутон да кликнете, на едно и също място ще ви прати, така че сега няма значение. Кликваме тук и отново тук сме в един и същи портал за регистрация. Вече си имам профил, който го създадах, така че преди малко. Нека да си въведа данните за вход и
да вляза. Надявам се, че ще стане. Да, всичко работи. Както виждате, понеже си въведах информацията за контакт преди това, те са вече тук. Но ако не сте го направили, ако няма абстракт, ще трябва да си го попълните тук. Да попълните първо име, собствено име, фамилно име и така нататък, адреси, всичко останало, страна, всичките тези данни. Отново, това, което е с червена звезда, е задължително, а другите полета са по избор. Във втората част има контакт за при спешен случай. Тук може да попълните имейл, име, телефон, може в това поле да го въведете. А ако искате да добавите снимка, което ви съветвам да направите, защото много ще ни помогне, може да го качите тук. Просто кликнете върху добави и вече може от компютъра да си добавите снимка. Ако имате някакви специални изисквания, имате нужда от някакво обслужване, примерно поради инвалидност или нещо друго, можете да го специфицирате, да кажете конкретно какво е, да го уточните. Ако ви е нужна фактура, съответно може да изберете от това поле, ако не, може също да го посочите с не. Например, на мен не ми трябва фактура, но ако на вас ви трябва за вашата организация или между другото, ако ви е необходима от гледна точка на връщане на данъци или когато получавате потвърждение за плащането, то ще бъде предоставено на всички. Автоматично ще получите при плащане фактура, т.е. разписка, така че не ви е нужна фактура, но ако ви е нужна фактура заради организацията, изберете това поле и предоставете информацията на кой да бъде издадена тази фактура. Потвърждение за плащането, така ли, че ще получите. Без значение дали ви трябва фактура или не. Но ако ви трябва с ДДС номер или с данъчен друг наличен номер, тогава това е място, където трябва да посочите, че искате фактура. На мен не ми трябва, така че аз продължавам нататък. Момент, че не въведах нещо. И така, вече мога да продължа. Тук вече мога да посоча цените. Аз съм член на ЛАП, регистрирам се с ранната такса, така че цената ми е 670 за регистрационната част, което го знаете като сума. Избирам член на ЛАП, защото това е моя случай, моя казус. Нямам код за отстъпка, защото няма такива. А ако имате човек, който ви придружава, може да го регистрирате тук, като кликнете на този табулатор. И когато кликнете там, моля, въведете титла първо, има и там на който човека идва, който не е делегат на Конгреса. Това е много важно. Това е човек, който не участва в Конгреса. Той просто ви придружава вас по време на този период в хотела, но не е участник в Конгреса. Ако някой е участник в Конгреса и искате да споделите стая с него или нея, той трябва да се регистрира отделно като делегат. Имайте го това нещо предвид. Човек, който придружава, не е делегат в Конгреса. Аз нямам такъв човек, ще си споделям стаята с друг делегат, затова не го маркирам тук, това поле. И продължавам напред. Тук ще видите обща информация за настаняването, какво е включено и нещо, което е най-важно тук. Маркирате имате ли нужда от настаняване или не. А ако искате да останете в хотела на тази цена, за тези 5 вечери, или може да добавите още нещо, няколко нощувки. Ако пък вече искате да сте в споделена стая с някой друг, тогава, например, ще бъдете, да речем, 2 човека, вие и колега, трябва да решите кой от двамата ще плати за това настаняване. За съжаление, чисто технически не сме способни да разделим плащането на човек. Може да платите само на стая. Чисто технически ограничение е това. Така че, например, ние с Щефани ще споделим една стая и сме се разбрали, че аз ще платя стаята, а Щефани пък ще ми даде нейната половина
от парите по-късно. Ние ще си се оправим между нас, но аз ще бъда тази, която ще платя за стаята. В този случай аз избирам тук датите и съответно нали, броя на стаите. Ако пък Щефани го прави, тогава аз ще избера, че не ми е нужно настаняване, тя ще регистрира и ще плати стаята. Така че решете с колегите кой ще плаща за какво и този делегат, който технически, нали, вие ще бъдете в стаята, нали, ще си оправите между вас сметките, но технически този, който ще извърши плащането, решете между вас кой да бъде. Например, аз няма да плащам, така че слагам там, че няма accommodation и трябва да избера данни за настаняване и искам да дойда на 11 октомври и да си тръгна на 16. Не искам допълнителни нощувки и просто по време на конгреса искам да присъствам. Избирам и кликам върху търси. И тук ще видите вече възможностите за стая, които се предлагат. Това е цената на стая, не на човек. Например, ако искате да видите каква е цената на човек, просто ги разделяте тези 1250 на 2 и се получава 625 евро. Ако пък е единична стая, разликата виждате, че разликата наистина колко беше 250 евро, не 50, 255. На уебсайта на Конгреса същата стая е 195. Двойно. Сериозно? Тук ли? Да, 250 пише. А тройната пък е 360. Така че има разлика между... Това е на нощувка. Да, и аз го видях това нещо. Има и разликата между тройната и единичната е повече, отколкото двойната и единичната, което не е нормално. Защото обикновено разликата между единична и двойна е 55, пък там вече става 105, но това е на стая, не е на човек. Да, разбирам, но разликата между единична и двойна за втория човек е 55. А разликата между двойна и тройна за третия човек е 115. Така че това не е обичайно като ценообразуване. Това може да го проверим, колеги, но хотелските цени не зависят от нас. Това е, което ни дадаха. Можем да го проверим, но точно за тези нелогични неща и тези разлики в цените коментирах преди малко. Добре, нека да обясня. Ако искаш да останеш в единична стая, плащаш 195 на вечер. Двойната са 250 за двамата човека. Ако сте в 3, цената е за тримата. 120, така че е 5 евро по-малко, отколкото в двойната на човек. 195, 125 и 120. Защото го разделяме на 3. Тук делим на 2, а долу делим на 3. Това е причината защо тройната е малко по-евтина, двойната е малко по-скъпа и съответно единичната е най-скъпа. Тоест, ако са в тройна, по-добре си платят единична и двойна, отколкото 3. Това е лойката. Няма кой знае каква разлика между двойна и тройна, това е вярно, но голямата разлика е между единична и двойна. Просто исках да кажа, че това не изглеждаше логично. Да, но окей. Добре. И така, искам примерно да споделя двойна стая, така че резервирам я. И тук може да сложите отметка, да проверите цялата информация, кога се настанявате, цена на ден, общата сума и това е на стая за двама души. И другата половина от сумата вече може от колегата да вземете, но може да си решите кой ще плаща една стая и
Тук може да посочите има ли деца, имате ли нужда от свързани стаи, морска гледка и съответно колко струва. Например, ако искате морска гледка, ще бъде още 25 евро на стая. Например, аз не искам нищо от това, не ми трябва морска гледка, нямам деца, но тук ако има някакво изискване, може да го отбележите в тези полета. Ако споделям стая, избирам двойна, така че трябва да кликна тук, че споделям тази стая с друг делегат на Конгреса, нямам лична компания и тук вече пиша с кого ще споделя, с кой делегат. Например, майка ми Олга, така че мога да напиша името тук. В този случай аз плащам за стаята и тя, когато се регистрира, тя съответно няма да кликне върху имам нужда от настаняване, а нейната регистрация ще бъде само за 650 и няма да прави нищо за хотела. Мисля, че беше ясно обяснено. Ако не, после пак мога да обясня. Така че споделям стая с нея напред и сме почти готови. Тук трябва да отбележите дали ще присъствате на някои от социалните мероприятия. Например, имаме напитка за настаняване, което е включено в цената, но организаторите искат да знаят просто, за да могат да го организират. Например, ще участвам, маркирам го в тази кутийка, слагам отметка. За гала партито последната вечер също се включва в цената, но отново организаторите ще искат да знаят, ще бъдем ли там или не, за да могат да го организират като хората, така че ще бъдем попитани дали ще участваме и аз маркирам, ще участвам. И още то зависи от вашите полети. Ако е по-късно от партито или по-късно от тази напитка, няма нужда да кликвате там тези опции, защото просто няма физически да сте там. Да, и по този начин ще ни помогне да се организират нещата. Ако имате конгрес и екскурзия, добавя се тук. Може по-късно да решите, и това е по-късно, да се регистрирате и малко по-късно може да се върнете в формуляра, точно както с подаването на абстрактите. Имате си профил, така че може да влезете и да добавите деца или гледка, екскурзия, трансфер, така че това нещо може да го решите и по-късно, тези незадължителните неща. Например, в момента не знам дали искам или на екскурзия, така че няма нужда да отбелязвам нищо. Ако вече съм решила, че искам да участвам, тогава ще си я добавя тази опция там. Продължаваме напред. Отново това са предложените екскурсии за човека, който ни придружава. При мен не важи, така че го оставям и нека да го пропусна, защото това не ми е казуса тук. И също питат за трансфер. Все още не знам към настоящия момент докъде ще летя, някой ще ме вземе ли, трансфер ли ми трябва, с автобус ли ще ходя. Не съм наясно, така че тук не избирам нищо, но ако искам трансфер, мога да го направя и сега още да го маркирам. Продължавам напред и това е общия преглед. Проверяваме информация дали е вярна, дали нещо искате да редактирате. Може да кликнете да редактирате всяка една секция, да се върнете да добавите нещо или да промените нещо, което ви е необходимо. Цената виждате тук, регистрационна такса, която е 675 и също така първата цена за цената на стая, която ще си разделя с колегата, така че всичко е посочено, че ще участвам във всички мероприятия. Трябва да прочета общите условия. Моля, запознайте се и с тях. Това е по отношение на отмяна на регистрацията до 11 септември с такса административна, ако се наложи. Ако мога само да кажа нещо, приятели, защото знам, че в днешно време живеем в доста нестабилен свят, за съжаление. И това е също и възможност, която съществува. Така че до 11 септември,
което е на практика един месец преди Конгреса. В случай, че ситуацията ви житейската се промени, можете да си отмените регистрацията. Да, 90% ще ви, дали 10% ще ви удържат административно, но 90% ще ви върнат и мисля, че това също е доста така коректно страна на организаторите. Така че регистрирайте се по-рано. Ако нещо не дай си Боже се случи, 90% ще ви бъдат възстановени. И имайте предвид, че ако организацията се промени от наша страна, всичко ще бъде възстановено в пълен размер. Имате възможности различни за плащане като методи, как да платите и също друга допълнителна информация. Прочетете преди да подпишете. Аз съм я чела вече, така че кликвам върху съгласна съм и продължи нататък. Така че това е страницата за плащане. Виждате тук пълната цена, която е включена за двама човека, затова е толкова висока, и за регистрационните такси, които коментирахме. Така че аз искам да платя с кредитна карта онлайн, избирам каква карта и съответно продължаваме към приключване на плащането. Няма да ви покажа данните на моята карта, но когато попълвате, поставяте си обичайните данни, с които плащате, изберете валутата, защото моята карта, например, е в гривни, така че мога да избера дали в каква валута да бъде плащането. Попълнете информацията и кликнете плати в долната част и сме готови. И получавате поздравления за това, че сте се регистрирали. Ще получите имейл с потвърждение на плащането и цялата финансова информация. Така че благодаря. Ако има някакви въпроси. Мисля, скъпи приятели, че ако английският ви не е окей, намерете съсед или дете, някой, който да говори английски, да седнете заедно и да направите регистрацията. Изглежда сложно, но всичко е много логично и добре подредено. И това се прави по целия свят за конгресите. Добрата новина е, че защото Артион е организатора, когато да имате някакъв въпрос или нещо объркате, те ще ви помогнат. Пишете им един имейл, съжалявайте, 5 стаи, нали, резервирах, една ми трябва само, така че няма да имате проблем. И те са на ваше разположение винаги, много бързо отговарят на имейлите, което е страхотно съдействие. И също да спомена нещо, че има доста голям паркинг в хотела, така че ако ще пътувате с кола или с автобус, ако сте си организирали автобуси, знам, че колегите от България и Украина го обмислят това, може да се паркира и автобус даже там. Така че има възможности за транспорт. Може би ще се получи даже, нали, по-евтино и по-лесно организационно да пътувате. Благодаря, Катя. Скъпи приятели, това беше нещото, което искахме да споделим с вас. Знам, че така може би изглежда като много информация, но знаете от книгата Ориенталски приказки на Песешкин има една приказка за бащата и за магарето. Не знам дали си я спомняте нея конкретно. Бащата и сина тръгват с магарето и първо бащата седи на магарето, след това детето. И накрая и двамата сядат, и накрая никой пък вече не се вози върху магарето. И хората така че се оплакват кой къде ще се вози. Нашата ситуация е малко подобна. Ако се организира конгрес за 300-400 души, всеки иска по нещо. Някой иска ефтин хотел, друг иска... Не искам 4 звезден, искам в 5 звезден. За един закуската му стига, за другия храната е нужна, така че винаги ще има хора, които да имат някакви нужди и винаги търсим вариант пакета да бъде добър. И понеже стана въпрос за парите, може би някои от треньорите, които разбира се имат и други възможности от учениците, може би подкрепете някои от тези студенти финансово. Примерно може да се каже, да, ще те подкрепя финансово, защото е важно за твоето професионално развитие. Така че нещо като стипендия един вид ще се получи. Точно така, стипендия. Нещо като стипендия.
помогнете на някой, примерно ще ти дам 200 евро, или защо не? Това е в някои държави е даже обичайно, така че това е също възможно за тях да присъстват. Ако няма други въпроси, скъпи приятели, записано е това, което говорихме сега, ще бъде качено онлайн, ще имате информация, която да изпратите на колегите. Така че се надяваме да се видим с всички вас в Черна гора. С всички вас в Черна гора да бъдем или на плажа, или да танцуваме, или на конференцията. И моля, помислете за това да се регистрирате в рамките на март и също така да изпратите презентациите си. Знам, че отнема време, но аз самият се регистрирах, още не съм си качил абстракта, така че също този уикенд ще седа да правя това. И както каза Катя, вдъхновение голямо може да получите от списъка с така ориентировъчни теми. Така че, ако имате какъвто и да е било друг въпрос, моля, пишете ни. И нещо друго, Катя, да, ако имате някакви организационни или технически въпроси по уебсайта или регистрациите, по-добре е да се обърнете отново към Артьон, защото ако забравите нещо, това е информацията за контакт в последния етап. Може да си напишете тук запитването или пък да копирате този имейл или дори може по телефона да се обадите, както прецените. Но каквито и въпроси да имате, моля или към тях, или те, ако не отговорят, разбира се, на нас и ние също ще препратим. И последното нещо, което може би трябва да кажем, че последният конгрес беше преди 7 години. Обикновено е веднъж на 3. Но в този свят виждате, че никога не се знае какво ще се случи. Така че използвайте възможността да присъствате. Не се знае кога ще е възможно отново да съберем толкова много хора на едно място. Така че наистина мисля, че това е една страхотна възможност. Много благодаря за това, че сте тук и за търпението ви. Катя, благодаря и на теб. Благодарим и на преводачите. Така че този уикенд ви оставяме с домашно заправене. Приятна вечер и се надявам, че ще се видим в Черна гора. Лека вечер! И благодарим на преводачите.